Гърците как ги правят? Гърците могат ли да правят? Ще умрат никъде. Не е разрешено на магистралата. Една баба по мен. Не, не. На магистралата не е разрешено. На магистралата не е. Кой ще да види тук, бе? На магистралата не е разрешено. Не ме интересува. Да дай Бойко Борисов тук да види, бе. Я, гледай тук. Ще си играят танга да смери. Магистралата не е разрешено. Не ме интересува. Не, не, не е разрешено. Има заповед на Ахмета. Чакай, че... Като не е разрешено този въпрос, може да се реже между них, да се реже и този въпрос. Чакай, че баба е... Ева, цяло, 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 къде са? Я, я, я. Ева, да си скъпа, а не да си измия. Тук може на магистрала да не е. Нека ме бия. Няма да те бия. На магистрала да не е разрешено. Пусти ме си, бе. Май, не, не, моля. Пусти ме. А не пусти ме, ти не може да ми командваш. Не, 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 на магистрала да не е. Не, на магистрала да не е. Кой ще ме види тук, че съм легнала? Ей, журналистите ме не видят. А бе ли ще хранили, да ти мая да те бия, че не са пари. Лягаме и там. Тук никой няма. Защо тогава се тръгна камион? Защото сме на пътеката, защо тръгва? Защото тръгва? Да не има закони! Всеки ден ще бъде така, че
Да, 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 да